Аз искам в началото още да ви благодаря за това разбиране, че дойдохте днес. За мен то е израз на воля, че искате заедно всички институции да преведем страната през тежката парламентарна и не само парламентарна криза в страната, да се справим с все повече предизвикателства, които стоят пред нас, особено в тези тревожни дни, в тази ситуация, нанесена една изключително голяма обществена травма на нас като българи. Тези консултации за мен са изключително важни, най-вече заради основния приоритет – провеждането на честни, прозрачни избори в страната, добре организирани, така че да върнем доверието на българските граждани в изборите в страната и да отговорим на стотиците хиляди протестиращи, които с основание поискаха честни избори и справедлива държава. След промените в Конституцията, Народното събрание продължава да действа до избора на следващото. Предстоят много важни решения. За мен тези консултации бяха изключително важни, защото вие сте от последната група, очертаха се много сериозни приоритети, които трябва да се свършат следващите месеци, да се вземат много важни решения. Преди всичко, за да успокоим българските граждани, да покажем, че имат държава, че имат работещи институции, че можем да гарантираме тяхната сигурност във всяко едно отношение. Още повече виждате скока в цените, който продължава, за съжаление. Трябва да се справим с този шок, трябва да го преодолеем, трябва да намерим най-добрите мерки за уязвимите, за най-бедните хора. Трябва да прецените вие в Народното събрание, разбира се, следващия служебен кабинет, какво ще се прави с финансите на страната ни, как ще се постъпи с бюджета, удължаване или продължаване на вече вкаран в Народното събрание вариант за бюджет. Как ще продължим с външнополитическите си приоритети, някои от тях вече са поети, предстои тяхното изпълнение, предстоят и нови. Ще бъде много важна вашата експертиза за провеждането на изборите. Вие сте партия с много дълга традиция, с изключителна експертиза и опит в това отношение. Всяка ваша препоръка, всяка ваша позиция или мнение ще бъдат от изключително значение за следващия служебен кабинет. Вие ще продължавате да работите, имате право, разбира се, на парламентарен контрол, имате право на много въпроси, ако имате към тях в бъдеще. Знаете, че през този период имаше опити за даване на Конституционния съд и връщането на старите текстове от Конституцията, в които президентски екип избира служебен министър-председател, избира и министрите, носи отговорност за тях. След промените, за съжаление, това вече не е така. Ние нямаме решение на Конституционния съд по този въпрос. Така че аз ще посоча един от казалите да, 6-ма. Макар че ако трябваше да направя своя избор, сигурно щях да имам и друго решение. Но от задачите, които вие още на тези консултации поставяте, до голяма степен ще предопределя и кой да бъде следващия служебен министър-председател, какви ангажименти той трябва да поеме, за да може максимално институциите, Народното събрание и бъдещия Министерски съвет да работят синхрон за решаването на тези проблеми. Трябва да бъдем предвидими, трябва да гарантираме максималната стабилност и сигурност на нашите граждани. Пак казвам, предизвикателствата не са едно и две към всички нас. Затова днес чакам от вас наистина един много конструктивен разговор, заедно с моя екип, за да очертаем тези най-належащи приоритети, които аз да поставя за изпълнение и пред следващия служебен министър-председател. Дали той ще се съгласи с тях или ще има своя политика, това зависи единствено и само от него. Даваме си ясна сметка, че вие имате ограничен периметър и възможност за избор на служебен премиер и кабинет. Това е безспорно. Последните промени в Конституцията предположиха тази ограниченост. След консултациите с потенциалните възможности за премиер беше още намалена тази опция, но ви уверявам от името на парламентарната група на Алианс за права и свободи, имайки предвид, че познаваме обществените нагласи, че вашето решение за избор на служебен
премиер и съставяне на служебен кабинет, отговаряйки на обществените очаквания, ще получи и широка обществена подкрепа. Това са нагласите в обществото, а те са дадени на силен, висок глас и от протестите, които се случиха в рамките на декември месец. И там чухме ясни послания. Обществото очаква, имайки предвид, че вече сме в ситуация на подготовка на избори, очаква служебен премиер и кабинет, който да гарантира честни и прозрачни избори, който да осигури нулева толерантност за купения и корпоративен вот и пълно ограничаване на възможностите за манипулация на вота след края на изборния ден при подготовка и отчитане на изборите. Това е възможно с механизмите и инструментариума на служебния кабинет, министрите, които имат пряко отношение към изборния процес, при силна воля от тяхна страна тези много лоши явления могат да бъдат ограничени и минимизирани до възможната степен съобразно обществените очаквания. В това отношение, след консултации с колегите от Алианс за права и свободи, преди да дойдем на консултациите при вас, ние имаме и нашето виждане за евентуален служебен премиер и смятаме, че след всичко, което чухме, отдалеченият служебен премиер от посланията на протестиращите, както бяха ясно артикулирани и с поименно посочени лица, се очертават около господин Андрей Гюров. Това можем да кажем съобразно чутото от всички наши симпатизанти, от тези, които говореха от площадите и от анализа на нашата парламентарна група и Алианс за права и свободи като цяло. Това би спомогнало много и за обществената активност по време на изборите. А тя е изключително важна, за да се случи онова, което очакват всички – да се пребори завладената държава. Другото нещо, което също не можем да не отчетем като важно, е случващото се в последните 2 седмици. Абсолютно неправилно, против всички стандарти, посочени от организации, които са ангажирани с защита правата и свободите на гражданите, се внесе частично изменение и допълнение на Изборния кодекс в частта му за ограничаване правата на български граждани да имат възможността да гласуват в страни извън Европейския съюз, като много умело беше поднесено ограничаване до 20 секции, освен дипломатическите представителства. Това нещо не е само наше мнение като Алианс за права и свободи, това е мнение на преобладаващата част на българското общество, включително и тези, които живеят тук в България, не само тези, които са излезнали извън България по различни мотиви и причини. Това ограничаване противоречи на много международно приети документи, които гарантират правата на човека. Това ограничение противоречи и грубо погази българската конституция. И в това отношение, уважаема госпожо президент, ние от Алианс за права и свободи ви призоваваме да използвате конституционните си правомощия, да наложите вето на този закон, за да видим дали ще осъзнаят народните представители от 51-я парламент, които приеха това решение, каква голяма грешка допуснаха. И се надяваме, че това нещо може да се промени, защото достигнати веднъж вече демократични стандарти не бива да бъдат връщани назад.
а в това отношение имахме такива достигнати стандарти. По всички теми, които вие поставихте, и те са изключително актуални, ние от Алианс за права и свободи имаме конкретни позиции, които сме подготвили не специално за консултациите, които са тема и тематика на нашето правене на политика и на парламентарната група, която присъства в този парламент, като последователни действия в това отношение. Те ще ви бъдат представени в необходимата цялост още днес на тази среща. Благодаря, господин Стадъков. Уважаеми колеги, да добавите нещо. Аз приемам за сведение вашата позиция по отношение фигурата на бъдещия служебен министър-председател, но тези консултации са за да чуя всички и по-скоро да преценя кой от изключително краткия списък, който ми е предоставен и хората, които се съгласиха, би успял най-добре да се справи с предизвикателствата, които предстоят пред всички нас и най-вече провеждането на изборите. Така че ще взема своето решение съобразно конституционните текстове, моите правомощия и интересите на България. Благодаря ви.